Братле, ти базикаш ли се? Телевизията няма интернет, смарт телевизора. Какво? Еве, някой трябва да го реши проблема рапидо. Ма как някой да го реши, кой ще прави тук да дам толкова пари без телевизия, бе? Ти тук ли се, брат? Ало? Не знаеш какво да кажеш. Помисли ли някакъв отговор, нещо. Нали си рецепциониста? А? Да аз да си седя тук, пък ти не знаеш какво да кажеш. Предложи нещо, бе, брат. Звъни на менеджера и кажи, то телевизор не бачка, няма кой да го оправи настройките. Ба какви телевизии? Аз не съм дошъл за телевизии. Това е смарт телевизор, има YouTube, Netflix, бе, маняк. С интернет трябва да се свържи телевизора. Какви телевизии? Аз съм дошъл да гледам малката булка. Бах ти луден човек. Свържи телевизора с Wi-Fi, бе, брат. Не знаеш как. За какъв хуй тасуеха рецепционист тогава? Кой знае как, бе, братле? Няма ли техническа поддръжка някой тук? Тръг да си вече. И как ще кажеш, взимаш пари това хотел? Чао, изнасам се. Ще начупя хотела, брат. Айде, почва се наново. Давай, има някак направо така, описва от тебе мъж, също дам аз. Няма да ми спираш. Къв кой отворя? Няма да ми спираш телефона, на кой да покажа? Айде, отвори. Стой, брат, стой.